е отредено едно от последните места в тази много силна иначе група. Разбира се, хубаво е да изчакаме изпълнението на Теодора Александрова, която ще излезе с обръч веднага след като Юлия Раскина от Беларус приключи своето изпълнение с въже. Юлия Раскина също фаворитка за медал в последните две големи състезания, европейското и световното миналата година, неизменно след шампионката Алина Кабаева от Русия. Имаше няколко нечисти момента в изпълнението на Раскина и едно леко закачане на въжето. Това, разбира се, би трябвало да се отрази в крайната оценка. За Естер Домингес оценката е 9950. Много силен старт и за испанките по пътя към медал от този европейски шампион.